Здравейте, хора! Днес ще играем Uncharted 4. Това ми е първи клип за Uncharted, на Uncharted, извинете. Сега тук може би ще има стреляне с някаква жена. Това не е началото на играта, нищо, че ми е първи клип. Това е 10-та мисия, нали така? Някъде там. Да, да кажем, 10-та мисия. С малко може би ще има стреляне. Тук преди малко наредихме един пъзъл, който не беше труден. Не беше от най-лесните. Да, не беше и от най-лесните. Ама между другото Uncharted е много яка игра. Аре, мога да скипваш вече и да се стреляме. То не е яко. Това е яко клипчето. Аре да го изляваме. Добре. До мен е приятелят ми Тони, който е превъртал играта. И сега, ако не знае нещо, ме опътва на къде да върва или къде да хода, да. Да, skip around. Да, стрелянето почна. Къде ти отиде пушката, бе? А? Не знам. О, не. Те са ни я взели. Да, стоп. Екса, кой ще стреля? Ми глеса. Джон някакси. А, това е част от мисията, сигурно. Не знам, що нямаме пистолет. Но е яко. Ето ни и пистолет. Ето вече и пистолет. Да, имаме и пистолет. Ама аз, кажете честно, добър съм в стрелянето. Патрони да си взема. Благодаря, че ме опъти. Скочиш. А не, въже. О, добре, за малко да падна. Аре, умрете, бе, умрете, атака, умрете, бе. Пиклювци, пълни от всекъде. Сега на къде трябва да ходя? А бе, Тони, на къде трябва да ходя? Гиви. А. Гръмни варела. Да. А, така. Да гръмна ли то нещо? Ти ще умреш, да. Вземи пушката, вземи пушката. Пушката е... Трябваше да взема пушката, бе. Взех я, бе. Добре. Ето, взех пушката. Динамит? Да го взема. Имаме два динамита. Не са. О, не бува! Е са. Ей,
АК-47. Да. Да го взема. Къде си тия, бе? Къде си скрили? Ай ги! Не знаем още колко време остава до края на стрелянето. Вземи патрони да взема. Той е с оръдие. Аз крете шиницата. Бихте заради. Аре бе, умри бе, атака. То с картечницата, как да го убие по-точно? Беги, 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 беги. Ой, добре, спасих се. Щеше да и ако сега да взема, да взема картечница. Е, да, ама. О, не. Той с кво? Това с кво? Така, патрони. Убийци, батко, няма продължител. Взимим патрони, взимим патрони. Здесь
Май това е... А, не. Бре, малко поумряхме тука, но... Ех, добре хора, спасихме се. Да спалим джамата. И така хора, това беше от нашия клип. Надявам се да ви е харесало. Оставете по един лайк. И се видим в следващия клип. Чао, чао!